Какво ден продължава, уважаеми зрители? Румяна Бъчварова е тук при мен в студиото. Ще представя като бивш посланник на България в Израел, но и като бивш вътрешен министър, защото напоследък имахме доста разговори и сюжети, свързани с вътрешното министерство. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Последния път си говорихме от разстояние. Радвам се, че сега сте в студиото. Чурех се как да започна разговора и се признавам и пред нашите зрители. Ще ми се обаче... Колебах се между това как България изглежда навън, т.е. да говорим за външно-политическия имидж на България в контекста и на Шенгена, еврокомисаря, който трябва да бъде избран вече от излъчените две номинации. Но нека да погледнем първо към вътрешната политика, защото сякаш в момента напрежението най-много ни привлича тук вътре. Как ви изглежда България, политическата ситуация в момента? Избори след избори, разправи за регистрации, разцепление на партии? Ами до една изглежда като в състояние на една много голяма криза, която ние като че ли не оценяваме изцяло обективно, защото се случва последователно. Кой може да предположи, че ще има такова партийно... разделение само преди няколко месеца. Всички, ако си спомняте, казваха, резултатите ще са същите, ако има поредни избори. Това не е така. Две от ключовите партии на прехода, като че ли ще отидат в историята. Независимо от това какви резултати ще имат в момента, те няма да бъдат водещи и доминиращи политическата ситуация. Това е ДПС и БСП. И може би това е така естествения процес, до който те стигнаха. Но всъщност кризата в момента е, тя се нарича политическа, партийна, тя е лидерска криза. Тя е криза на лидерите в тези партии, които не могат повече да продължат да ги управляват. А има ли кой да дойде? Има ли кой да унаследи, иначе казано? Ами това е по-трудния процес. Това е по-трудния процес, защото обикновено кризите идват от натиска на новопоявилите се партии, от натиска на обществото. В момента това не го забелязваме, няма го. А има криза на лидерството за овладяване на позиции в двете партии, което е, как да кажа, една... За кои партии възможно, говорите? За БСП и за ДПС. Това е криза на лидерите. Има хора, които се опитват, за сега са две страни, които се опитват и при едните, и при другите да завладеят управлението на тези партии. И така, анализа преди време показваше, че всъщност основният източник на кризи възпроизвеждащи се в състоянието на политическите партии. Вижте, в момента електоратите на двете и на БСП и на ДПС се чудят какво се случва. Това не е процес, това не е криза, която е тръгнала от тях. Те имат несъгласия, недоверие към един или другия лидер, да речеме, или политическа фигура, или по определени тези, които разделят партиите. Не, те се чудят в момента какво се случва. Битката се осъществява по върховете и както я гледаме, и в двете политически партии минава на битово ниво, което е... ужасно грозно. Очаквахте ли този сблъсък, ако трябва да вече да фокусирам в детайли и да погледнем към Движението за права и свободи, очаквахте ли този сблъсък между Ахмед Доган и Делян Пеевски? И то месеци след като Доган каза за Пеевски, че това е феномен, че го прави съпредседател заедно с Джевдет Чакъров. Впоследствие сега по-новата информация и това, което се артикулира пък от Пеевски, пита Ахмед Доган директно за 30-те милиона от ББР. Тоест, варят се едни черни ризи месеци след като на практика всичко е изглеждало наред. Типично мръсна война. Да. А пък, когато Ахмед Доган назначи Делян Пеевски за председател, аз следях коментарите на хората, които са напуснали ДПС и те предвидиха тогава, че Делян Пеевски вероятно ще разруши самото ДПС. Въпросът е защо беше тая заблуда на Ахмед Доган и дали беше заблуда или някакво нарочно решение. Но очевидно тая криза предстоеше за хората, които наблюдаваха какво се случва. Мисля, че никой не си е представил, че ще бъде толкова драстичен, колкото е в момента. Но може би трябва да се случи. Трябваше да се случи, за да видим на къде ще тръгнат нещата. Лошото е, че докато разберем и след следващите избори, този конфликт ще разделя парламента. Ако двете формации
макар и с нисък резултат, влязат в парламента. Ще се получи една разделителна линия между партиите, които подкрепят ДПС Пеевски или ДПС Доган. Това ще бъде любопитният момент сега. Защото веднага, да, колкото и да са големи тия партии, те ще бъдат етикирани с някои от тези ДПС фракции и това ще предизвика, съжалявам, че ще го кажа, продължаване на кризите и объркване на българските избиратели. Там в целия сблъсък и сага изключително много беше фокусирано вниманието и към вътрешното министерство, конкретно към вече бившият вътрешен министър Калин Стоянов. Виждате ли вие и виждахте ли тогава от всички политически изявления резон в аргументите и на президента за Калин Стоянов, за обвързаността му с Пеевски, с аргумента, че той не би гарантирал на 100% честни и прозрачни избори. Другите политически опоненти на Делян Пеевски, визирам Продължаваме промяната, Демократична България, дадоха за пример сваления сайт Ново начало. Геде Боб го свали без никакви аргументи. Вътре този сайт е бил сатиричен, усмивал и Калин Стоянов, и Делян Пеевски. Изобщо във всичките тези аргументи резон виждахте ли, че наистина може би има някаква обвързаност и трябваше да се подаде тази оставка. Ами вижте, дори ГЕРБ потеглиха доверието си заради юмрука пред президентството. Това беше техния аргумент тогава. Да, техния повод да го направят. Би, да. Ами вижте, в тази вътрешно партийна битка, която се принася и на политическия терен, очевидно всеки ресурс е важен. И за това по-скоро на МВР се гледаше като на един от ресурсите за битката от тук нататък, за да бъде използван примера, който дадахте с сайта. Или пък не толкова, макар че предстои да видим как ще се държи МВР сега по време на предизборната кампания, но в тази битка между едната и другата фракция се използва също МВР. Нека не забравяме. Служители на МВР стоят пред ключовите места, около които има конфликт и възпрепятстват влизането или развитието на ситуацията. Трябва ли да са там според вас вече в ролята ви на бивш вътрешен министър? Те трябва да осигуряват обществения ред, но някой трябва да им даде задание докъде могат да бъдат. Знаете ли, имах такава ситуация с влизането на полиция в ТВ7. Когато изведнъж най-неочаквано влезе полиция, започва да изнася компютрите и цялата техника, тогава никой не ме информира. И се оказа, че така определени кръгове са възложили на СДВР да се справи с определени кръгове с тези интереси. Извън институцията и службите. В определени кръгове в управлението, да го наречаме. Това не би... Върнахте ме назад и общо взето сега ми възниква въпрос от това, което разказвате. Не би ли следвало тогава, след като тогава министъра на вътрешните работи не е информиран, после да има някакво разследване, проверка, как така министъра няма да е уведомен? Имаше наказания. Имаше наказания, но вижте, в тази ситуация най-силните аргументи, които хората, които наблюдават какво се случва, и то внимателно, е в стилистиката. Общата стилистика, общите фрази, които се използват, тази агресия и безцеремонност, която и тогава, и сега виждаме като проявление, и тя ни води към авторите на сценариите, които наблюдаваме в момента. Правите аналогия с този случай и затова ви питам, политическите кръгове тогава, кои са били, за да видим сега кои са? Същите са. Същите са, които, но не мога да спомена нищо повече конкретно, защото то беше една поредица на така логически анализ, през възлагане отново, но общото, което е, отново възлагане на институции да свършат политическа работа на кръгове, които не са в реалната власт. И стигаме до тази голяма, изключително голяма и тежка диагноза, която имаме за ситуацията в момента, за това, че ние живеем в една превзета държава и даже не знаеме от кой ъгъл какво ще излезе. И вижте ЦИК. А знаем ли от кого точно е превзета или не е един човек? Ами, този, който така се опитва да трупа дивиденти от тези кризи и да се показва по-силен... Готова ли сте да го назовете или не?
чисто поименно. Изглежда, че това е Делян Пеевски, разбира се, защото цялото му говорене, днеска отново видях, че има някакво изявление. Направо, честно казвам, тук в едни скоби не знам защо журналистите не реагира, когато той ги нарича колеги. Аз мисля, че това е най-голяма обида за журналистическата професия и за независимите медии, когато един политик, нали, абстрахираме се от личните качества, нарича журналистите колеги. Има такива изявления, то е ясно. Хубавото е, че някакси маските паднаха и се разкриха тези зависимости, а според мен те вече и не се стремят да ги крият, защото битката е в някаква такава гореща фаза. За да затворим въпроса с действията на МВР към днешна дата, защото и вчера всъщност медиите бяха допуснати от Данаил Папазов да влязат в така наречените Боянски сараи, да видим какво има там. Другият въпрос е резултата от това, какъв е и изводите, защото мнозина ваши колеги, визирам колеги, като казвам и аз колеги, политически наблюдатели, хора, които следят вече сякаш по-отстрани ситуацията, казват, че няма добри герои в картината и в този сюжет. Okay. Но се замислих, МВР нарушава ли по ваше мнение компетенции, познавайки закона, разпоредбите, да стои там и да пази в момента? Мисля, че да, знаят си правата, да се казва, натрупаха толкова опит при толкова много кризи и към момента МВР не присъства, но не е участник в тези кризи, което е все пак утешително. ДПС от една страна, БСП от друга, разпад там, разправи с регистрации, чакат съдебно решение да видим дали пък няма да закъсне как ще се регистрират листите. От трета страна имахме турбуленции в Продължаваме промяната Демократична България. 300 000 гласа, по мой спомен, поправете ме, ако греша числото, може да не съм точно, изгубиха на последните избори. 330 казват, че са. Даже хиляди. Да, над 300 000. Имаме един единствен лидер, който подаде оставка, Христо Иванов на Да, България. Вчера имаха национален съвет или там, както се нарича по техните вътрешнопартийни органи. Турбуленции, сблъсъци, в крайна сметка остават заедно. Там каква ви е прогнозата? Какво следва за това пространство, дясно, център, може би в някакъв смисъл? Вижте, за сега, според мен там противоречията не са предизвикани от лидерски битки. Там голям част от противоречията и несъгласията са, как да кажа, по принципни въпроси и вероятно с начина, по който ще се подреждат листите. Но това е друг тип, как да кажа, турбуленция, а в дясно е ясно, че много отдавна, още от началото на този век, е ясно, че десните хора не са хора, които постигат лесно съгласие. И са така хора, които държат на мнението си. В този смисъл там винаги вероятно ще има някакво напрежение, докато не се избистри организационната структура, защото всичките партии, които са там, те нямат силно регионално присъствие, силни структури, така както има ГЕРБ, да речем, както има ДПС. Това по-скоро генерира някакво напрежение. Ако те успеят този път да подобрят резултата си, мисля, че ще се продължат като коалиция. И това е един от добрите начини от тук нататък. Демократичната общност, така както тя се нарича, да остане в едно общо състояние и да бъде фактор в политическия живот. Защото ние гледахме през годините, дори тогава, когато имаше реформаторски блок през 2014 година, че те политически стояха не толкова убедително, колкото би трябвало да бъде. От тук нататък битката е за каузата и за идеята как ще се управлява държавата ни. Защото вече предложенията да се управляваме така, както сме се управлявали преди няколко години, да запазиме и да продължиме, не стигат. Трябват ни идеи за това как да усъвремениме нашето общество, нашата държава и с оглед на това какви политики ще трябва да се провеждат. Защото изключително много сме закъснели в този процес. 27 октомври ще реши ли тази ситуация и очаквате ли да има мнозинство?
Казвам го всеки път, когато задавам този въпрос, че се превръщаме в гадатели и все едно имаме една стъклена топка. За съжаление, това е така. Не знаем какво ще случи, не знаем дали ще има мнозинство и все пак знаем обаче, че не можем през няколко месеца, по-малко от 6 месеца, доказахме, да ходим на избори. Че можем. И вие сте права в някакъв смисъл, видяхме, че може, по този начин. Но до кога? Очаквам едно, как да кажа, един по-раздробен нов парламент, но все пак да има достатъчно аритметичен сбор на партии, които ще имат обща визия за управлението ГЕРБ на държавата. ГЕРБ и ППДБ, възможно ли е да ги видим отново? Това са двете най-големи партии и вариантът е около някой от тях да се състави коалиция или те заедно да направят голяма коалиция. И тук има политически опит, други държави показват, че има много начини това да се постигне. Просто тези подходи и този маниер на политическо поведение не е много познат и не е много трениран в България, защото това, на което в момента, което се нарича като глобка от предишното управление, е един подход, който много добре работи в други държави. Тоест да се редува управлението, да се определят предварително темите, по които ще се постигне съгласие и такива, за които е ясно, че няма да се постигне съгласие, те остават встрани в периферията на политическото внимание. Това е политически модел, който не трябва да се отрича, защото с така обидната конотация на сглобката на практика се получава това. Ясно, по този начин натоварихме негативно коалиция, а по този начин натоварихме негативно сглобка или ротационното правителство, а това е реалността. Трябва партиите да се научат да живеят заедно, за да могат гражданите да живеят заедно и да работят в една посока. Последен въпрос имам към вас. За съжаление, времето ни приключи. Кратък отговор ви моля. България как изглежда отвън, според вас? Като имиджово имам предвид. Имаме доста сериозни въпроси за решаване. Чака ни уж еврозоната. Първия конвергентен доклад не е положителен. Покриваме уж вече инфлационния критерий. Допускат икономисти да си поискаме втори конвергентен доклад. От другата страна мога да посоча Шенген. В момента съседки наши държави търсят някакви заобикалящи други алтернативни визите коридори. Визите за Щатите. Щатите, също. Да. Ами, изглеждаме много зле като държава, която не може да реши собствените си проблеми, а това поражда недоверие. Недоверието е тая бариера, която стои пред всеки един от проблемите, които поставихте и чието решение е готово. То трябва да бъде взето. Ключова ли е вътрешно политическата стабилност и мнозинство? Тоест редовен кабинет? Естествено, защото ти трябва да разчиташ на тая държава и трябва да знаеш, че ако вземеш такова важно решение, каквото ни предстои, то няма да бъде компрометирано заради вътрешнопартийни сбирки. Благодаря ви много за този разговор. Ще ви очаквам отново в нашото студио. В следващата ни среща надявам се да имаме добри новини по тези външно-политически, но ключови за нас вътре въпроси. Визирам най-вече Шенген, еврозоната също. Всички се надяваме и това много ще ни помогне. Да. Благодаря ви. А сега директно отивам към кулоарите на парламент.